5-6 седмици отново сме на път. Този път сме във ферито от Сибу до Бохол. Кръка ми е порязан и малкото пръще на десния крак ми е цялото пране от обувките, които ни даваха на Каласан Фолс, така че имайте предвид, ако ходите на Каласан Фолс, да си вземете някакви обувки с дебела подметка, понеже нашите скуба дайвинг обувки не ни ги приеха, понеже подметката им не е толкова дебела. Тоест трябва да ви нормални обувки, които са спортни с голяма подметка. Между другото има седалки и още по-интересната ситуация е, че ферито е в 6 часа, а ние в 5:51 нямахме чек-ин билет. Така че беше малко и на ръж, всички се бутаха, в момента още се източват хора, а вече е след 6, така че имайте предвид, че има някакви минути закъснение. И така, интересно, че има седалки, т.е. номера на седалките, няма как да останете без седалка. И хората ви напътват на кой от етажите да седнете на горния или долу и така нататък. Има климатик, малко е складно, но това е добре. И как ще коментирате ферибота? Фризер. Фризер. Беше наистина много студено, така че имайте предвид, ако пътувате с това, да си вземете поне 2 горници. И така, времето е чудесно, малко вали. Ще пекне. Много да пекне, да. Какво това на камерата, бе? Не ли трябва? Така е по-добре. Нашата хондичка не е така. Нашата хондичка. Нали си помисли, че е нашата хондичка? Какво се радваш? Нали? Каза, че 40 градуса. Да. Ау, с това ли сме? С кое сме? Нашата хондичка. Хай. Morning. И отбихме се кратко в Макдоналдса, който няма Биг Мак. Няма проблем. Сега се запътваме към Chocolate Hills, който ще бъде нашата първата дестинация. Chocolate Hills като цяло и тук горе ще се качваме. Това тук долу е входа, тук се виждат всичките Chocolate Hill-ове. Вътре са направени от скали, но ги наричат Chocolate Hills, понеже зеленината, която виждате на самите тях, се маха и стават такива кафеви. И заради това им казват Chocolate Hills. Целогодишно има туристи, дори и през рейни сезона. През рейни сезона стават зелени, понеже много ги пои почвата. През лятото, когато е супер драй сезон, стават повечето кафеви. Има много хора, които предполагам, че също като в Рио де Жанейро, гледали предните видеа, ще видите как е там. И така, надяваме се да бъде готино. Също друго интересно е, че има много филипинци, които идват да посещават това място, което ме очудва. Ау! Това бяха Chocolate Hills. Като цяло е супер готино. Вижда се всичко, както виждате тук. Има много хора, ама не е толкова зле. В смисъл, има място да си направите снимки от всякакви страни. А друго интересно нещо е, че за пореден ден имаме супер голям късмет с времето. Странта всяка сутрин, ставайки, напосрещат някакви тъндърстормове. Но когато отидем на самата дестинация,
Времето е супер яко, ето тук сега е лято и ние изгоряхме мощно, както забелязахте от вчера. Но сме супер късметли с времето. Сега отиваме да караме АТВ-та, надявам се кръка ми да бъде устойчив. Епик фейл! Падна ми седалката! Тук съм контузен, другото е кал. I got a problem. Okay, let's go. И виждате една спагета, усука се като макарон. Удари ли са? Не. Виша, тя се почива на слънцето. Ма по-бързо викаш, ще блъскам теб, викам, аз викам съм бавна, защото ще падна. И след 10 секунди, 10 секунди те са преобърнали. Виж го. Да. Ела. И така беше много добре. Тези животинки, както видяхте на снимките преди това, бяха супер яки. Интересното е, че се самоубиват, когато хората ги флашват или пък има много звуци и така нататък. Така че се пази изключително тишина вътре, макар че имаше много хора, които викаха, не знам как не им се карат. Но няма значение, беше много яко. Интересното е, че тези животинки реално раждат само по едно бебе. Тези животинки се намират само тук, в Бохо. И мисля, че в Индонезия или Малайзия, не съм много сигурен. Така че ако идвате тук, това е едно от местата, което бих препоръчал. Също така, мен е Форест, тази, която се снимахме току-що. Реално ще минете през нея и е супер готино, защото листата и клоните стават като мост между пъти. Така че това е също нещо, което може да видите.
И сега ние се отправяме към нашата следваща дестинация. Вече сме на лодката и искам да покажа този малък пис. Това трябва да е една от най-летивите чушки. Сега ще видим дали наистина е така. Пари. Сега ще видим ефекта на очите. Чакай 2 минути. Париш. Идва втората фаза на семенцата. Да фокусира камерата. Количката винаги спасява. Тръгнахме. Тук спряхме за шоу програма май. Видяхте в края на нашия тур имаше танци с някакви местни. Както видяхте, много сме добри. Само да отбележа, че на крака си половината ми малък пръст е малко разрязан и отдолу имам една голяма цепнатина на крака, понеже се разрязах на един корал. И с тези неща танцувах толкова добре. Така че, какво ще кажеш за моите умения? Перфектен танцор, малък. Танцорче. Малкият танцор. И така, продължаваме с лодката, може би около 20 на минути още и след това към най-големия питон в Бохол. И така, следващата спирка при големите питони. Най-големият питон в Филипините е тук в Бохол.